тук ще ме пръднат. Ако Между умра, те ще изгубя всички тях. Ми, опа! Прави глупостта. Те де, ние в момента не можем да се увеличим много Iron Production, Iron Production не, ама има Ако ни още трябва два. много. Има още два такива безкрайни източника и евентуално да ресърчим трактора. Да ресърчим трактора. Не, да ресърчим Miner Mark 2. Еми добре. Защото мисля, че им дабъл продъкшена, basically. Еми хубаво, дай да почнем Mark 2. Добре, ако ресърчим Miner Mark 2 и им сложим Mark 2 конвейер белтове. Които са expensive shit. Не са толкова експенсив. Ще ги наблъскаме да са едно до друго нещата. То нали натам на унес, на дет ни трябва да правят плейтинги и роторите, те ни трябват за сега. Чай сега, къде съм? Аха, добре. Значи трябва ни... И ще ни трябва, обаче... Не още.